Мога да го наглася. Така мисля, че е добре. Да. Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Critical Monster. И в този клип ще поиграем малко на моят PlayStation 2, който скоро няма да бъде двойка, ще стане тройка, защото както някои от вас знаете, имам на 26 май рожден ден и ще ми подарят чисто нов PlayStation 3, на който ще ми бъде по-лесно да снимам на видеоигри. И сега ще изиграем едно малко ниво. Примерно ето това, или някои от тия първите. Та ще изиграем едно ниво и ще приключим този клип. Ако ви хареса клипа, ще пускам по-често и на тази и на някои други игри. И ето това ниво ще играем, като за първи път. Аз съм привъртял играта. Някои от вас може да знаят тази игра. Тези, които не знаят, сега ще поиграем. Дайте палеса горе, ако ви хареса клипа. Докато много се надявам да стане. Малко трудничко се вижда, защото съм намалил графиката, за да може да се вижда хубаво на клипа. Доколкото видях добре се вижда. Така че, дайте на палче. Долу. Да. И нека да започваме. Мисля, че звука е добре. Навие съм го ставил, да не се чува много силно. Да. И започваме. Добре. Айде. Малко тъничко виждаме се, пак казвам, но... Код тако. Значи изгубихме доста време, докато се оправим с тия. Някъде имаше райфъл, доколкото помня. Тук някъде имаше райфъл, доколкото помня. Много държи долу ще се взема. Надявам се играта да ви харесва. Нищо нас много ме харесва. Айде бе, гадини! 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 И пак казвам, дайте палеца горе, ако ви хареса играта. Аз също мисля, че е много забавна и готина. Тъй че аз сега посветвам на мокрия да се насъдим на играта. Кимон, бейби, кимон. Кимон. Unless we control that bunker. You'll meet the men up here. Start by taking out the machine guns in those pillars. Stick to the trenches. I'll keep you covered from here. That Nazi flag must fall. Добре. Thanks. Сега ще има Аллах Акбар. За тези, които не знаят. Който не знае какво е Аллах Акбар, аз лично не го познавам. Опа! Are you ready? Are you ready to rock? Нищо не виждам. Чакай, че нищо не виждам, бе.
Ще е много хубаво, ако виждах нещо. Много ще да е хубаво. И ако им се тикаха 50 човека в главата. Шмекери. Обичам шмекери. Те, тук добре. Обаче, don't touch my guy. Как имаш 40-ка, къде е 40-ката? Hello. За тези, които не знаят, това оръжие, което го държа в момента ми любимото. Тъй сега ще е забавно. Оп. Да вървим. Хубавото е това оръжие, че вижда, както виждате, не върви нагоре, както повечето оръжия. Стабилно оръжие си е. И просто зарежда, което е също много хубаво. Я, мама. Добре, мръдни. По-леко, момчета, по-леко. Аз съм само един господин. Аз желая проблеми. Айде. Отидоха ни парите. Няма пари, няма заплата. Ваша заплата ви е там в желязо. В лова. Харесвате ли лова, войничета? Кой не обича лахетба? Накъде бе? Мерси. Добър ден. Търся къде е тоалетата. Кажете къде е тоалетата, господине. Господине, къде е тоалетната? Знаете ли къде е тоалетната? Господине, къде е тоалетната? Господине, ще се напишкам къде е тоалетната. Господине, не идете да бягате, моля ви. Моля ви, господине. Не идете да бягате. Моля, господине. Господин Матмеринджер, моля ви. Господине, моля ви сега. Господине, сега не стреляйте по един обикновен продавач на домати. Господин Матмеринджер, моля ви. Благодаря. Много мили. Тей. Сега се нарежете, ще има конга. Други? Айде на конгата. Готова ли сте по мой сигнал? 1, 2, 3. Полиция, никой да мърда. Аллах акбар! Всички стреля по всичко, което мърда, което ти мърда, ще стреля. Господине, жив ли сте, господине? Леко ми се виждат и блед. Много леко блед. Добре ли сте? Да я помогна? Аз съм лекар. Аз лекувах майките. Не, той майките лекувах. И то спока лекувах. Ма каза, че не съм добър лекар. Виждате докъде сигнал? Каза, че не съм бил добър лекар. Виждате докъде сигнал? Вие добре ли сте? Добре сте. Айде. Дърпам ми знамето. 1, 2, 3. Лахай баба.
Сваляме знамето на нацистите. Уау, да ги бъва в цистите. Пау-пау, пау-пау. Победа за нас. За всички, които им е харесало клипчето, дайте палец нагоре, абонирайте се и чао!